Европа. Рискове, възможности, решения. Това е Евранет Плюс по Българското национално радио. Здравейте, уважаеми слушатели! Аз съм Мария Костова и в началото на новата година се свързах с две от българските представители в Европейския парламент, за да разберем какви са техните очаквания за 2015. Чуйте какво отговориха Илияна Йотова от Партията на Европейските социалисти и Ева Пълнова от Европейската народна партия. Преди всичко изпълнено с много предизвикателства. За съжаление, вчерашната трагедия в Париж като че ли маркира една от основните теми, които ще бъдат на дневния ред на институциите през следващите месеци, а за съжаление за един доста по-дълъг период от време. Още в края на миналата година, когато застъпи новия екип на Европейската комисия, новият комисар по вътрешна сигурност, господин Аврамопулос, се заяви, че един на най-тежките проблеми, които Европа ще трябва да разрешава в следващите месеци, това е темата за миграцията, това е темата за убежищата, това е темата за сигурността на Съюза и на неговите граждани. За съжаление, това, което се случи, стави много въпроси и не даде почти никакви отговори. Дотолкова, доколко Европа е готова да понесе предизвикателствата в един свят, който, за съжаление, войната стана ежедневие, доколко има солидарност между държавите членки, доколко вътрешната сигурност на Европейския съюз зависи от сигурността на всяка една от тези страни. Не случайно една от основните теми, която ще бъде с продължение бе за участието на така наречените чуждестранни бойци в нови военни формирования, особено в страни от третия свят. За това доколко и как европейските граждани трябва да бъдат защитени от вчерашните си съседи, от хора, които имат лични документи като тях, но се оказват подвластни на други каузи. Не по-малък проблема и с така наречената нелегална емиграция. Не случайно в един от основните ни акценти ще бъде създаването на сериозно общностно европейско законодателство за легализирането на миграцията, защото от това зависи и сигурността на Европейския съюз. Ние трябва да знаем кой влиза, с какви цели влиза и дали не се използва войната и жертвите и това, че хората са принудени да напускат домовете си, особено в страните от Северна Африка, за да се прикриват онези, които идват с престъпни терористични намерения. 2015 очаквам да бъде с много предизвикателства. За първи път комисията Юнкер ще започне работа по своя план за 315 милиарда евро инвестиции в Европа. Очакваме да видим този план по какъв начин ще се развие и дали ще достигне очакванията. Също така предизвикателства в посока избори, които големи европейски държави са изправени. Една от тях е Гърция и Великобритания, тъй нареченият Грекзит и Брексит. Дали Гърция ще излезе от еврозоната и дали Великобритания ще проведе референдум за оставането си в Европейския съюз по-рано от предвиденото, ако господин Камерън и неговата партия спечелят парламентарните избори през май 2015. Също така не трябва да забравяме, че конфликтът в Украина определя до голяма степен и политиката и икономиката на Европа. Това мисля, че са едни от водещите теми, които ще доминират политиката на Европейския парламент и случилото се през изминалата седмица, терористичният акт в Париж, борбата с тероризма, също така това беше една атака срещу свободата на печата и свободата на изразяването. Как да защитим европейските ценности? Това ще бъде най-голямото предизвикателство пред евродепутатите и Европейският съюз. И двете дами бяха категорични, че въпреки трудностите, съюзът ще остане стабилен. И с готовност разказаха по кои теми ще работят персонално в следващите 12 месеца. Чуйте ги и вие. За начало Ева Пълнова от ЕНП и Илияна Йотова от ПЕС. Три са основните теми, по които най-задълбочено работя. Първата тема е единния дигитален пазар. Като по-специално за България, тази година ще се фокусираме върху електронното управление и това да направим така, че то да стане един от трите основни приоритета на настоящото правителство. Друга тема, по която работи усилено, е образование в две посоки. Едното е да се справим с едно голямо предизвикателство, което предстои да се случи в следващите години. Ще има над близо
милион незаети позиции в IT сектора в Европа. Как да направим така, че кадрите, които излизат от учебните заведения, да бъдат подготвени за това те да могат по-бързо да влизат в този сектор, и как самите те да стават предприемачи или да създават малки и средни предприятия след това, както и образованието ни бъде по-качествено и по-достъпно. По този повод тук мога да увържа темата с младите хора. Като заместник-председател в Международното европейско движение бихме искали да организираме повече срещи и конференции, в които да говорим с млади, активни българи, да докажем, че мнението е важно на всеки един от нас и да открием младите политически лидери. Последната тема са малки и средни предприятия. Ще проведем редица срещи в малки населени места в България, да говорим за финансиране на малки и средни предприятия и как може да се кандидатства по определени програми директно в Брюксел, и да обясним както и за кандидатстването в България по определени програми. Ние с огромно нетърпение очакваме конкретните законодателни предложения от страна на Европейската комисия, свързани с плана Юнкер. Ние социалистите имаме своите вече алтернативни предложения. Готови сме за този дебат. Ще отстояваме преди всичко социалната защита на хората в Европа, защото, както виждате, независимо от колебливите в някаква степен добри показатели, безработицата продължава да расте и основно засяга, за съжаление, младите хора. Разбира се, ще продължи на всички нива усилията ми, моята и на моите колеги, да лобираме в добрия смисъл на думата България и Румъния да станат част от шенгенското пространство. Втория ми голям приоритет, това е ревизия, определено, на европейското право в момента в областта на миграцията и убежищата. Продължавам да твърдя, че не се прави достатъчно, за да се гарантира сигурността на държавите, които са по външната граница на Европейския съюз, и да има малко по-привилегировано отношение към тях във връзка с този огромен бежански натиск. Следващия ми приоритет, това е новото законодателство, което се надяваме комисията да предложи час по-скоро, за общо европейско наказателно право в областта на борбата с корупцията, организираната престъпност, с прането на пари. Европа. Рискове, възможности, решения. Това е Евранет Плюс по Българското национално радио.